с HD Sofia TV и предаването Артист. Имам удоволствието да ви представя нашия гост Чавдар Крумов, който ще ви потопи в света на тангото и езика на тялото. Скучаеме ли, не скучаеме ли, с какво се занимаваме, човек постоянно мисли да се ангажира с нещо, дали ще е с умствена дейност, дали ще е с някакво физическо усилие. Винаги се сещам за поговорката «Залудо работи, залудо не стой». Фокусът обаче в годините се измества, защото човек, като е по-млад, обикновено се занимава с неща, които индивидуално го привличат. Той иска да се изяви, той да направи нещо. И така във времето, когато се попремине малко през живота, настъпва един момент, в който тази ориентация започва малко да се променя и започва да търси някакво общуване с другия човек. Дали ще е на чаша кафе, дали ще е по някакъв друг повод. Това са много индивидуални моменти. Аз лично за себе си този момент съм го отсякал така от живота си, може би 15-20 години назад във времето, защото преди това като завършил Националната спортна академия, се занимавах с много спортове, всичките с такъв индивидуален характер. Дали ще ски, дали ще тенис или някакъв вид на алпинизъм, уиндсърфинг. Все неща, в които човек е ангажиран сам и сам преодолява нещо. Но, както казах вече преди около 20-тина години, така ми се отдаде възможност да се запозная с, аз би го нарекал явление, известно под името аржентинско танго. И доста от тези моменти ги преосмислих. Здравейте, господин Чавдар. Иска ми се да ми разкажете малко повече за вас преди 20 години и вас сега. Какво се случи, как ви промени тангото, как ви промени емоционално, физически, ако ще. Да, те по принцип би трябвало да са свързани тези неща, емоционалните и физическите. Но това, което най-много ме впечатли при първия сблъсък, е естетиката. Сега аз поне оценявам себе си малко като естет. И така ме привличат красивите неща. И до този момент бях наблюдавал много и най-различни, и всякакъв вид спектакли. Имах възможност няколко години да живея в Щатите, конкретно в Нью-Йорк и на Бродвей съм гледал много постановки, почти всички известни мюзикали. И те се отличават с едно богатство на сцената, с една натруфеност, с едни светлинни ефекти, то са едни пушилки, то човек се замайва, като гледа един такъв спектакъл, просто го отнася. Но имах възможност да отида и на един спектакъл с аржентинско танго, който се казва Forever Tango. И беше голям хит тогава на Бродвей. И там се впечатлих точно от обратното. На една празна сцена, няколко човека оркестър, който почти не се забелязва, и една двойка танцува, обаче не може да си отлепиш очите от тях. Никакви светлинни ефекти, никакви пушеци, никакви умопомрачителни звукови ефекти, нали? Просто чист танц,
толкова перфектно нещо, което се случва между двама души. Така бях доста впечатлен. И така взех решение вътрешно за себе си, че аз трябва това нещо да го мога. Не съм имал амбиции за професионални изяви, просто да се науча, ето така, за удоволствие да се занимавам с това. И... Казали с какво се занимавате в момента и какво ви влече, какво ви кара да продължавате в тази насока? Последните 15 години, както и в момента, се занимавам конкретно с това, с аржентинско танго. Фокуса напоследък, така за себе си съм решил малко да го изнеса извън София, по простата причина, че България не е само София, има доста други хубави места и градове, в които съм убеден, че има достатъчно публика и интерес към това, което е аржентинско танго. То дава една много интересна възможност за общуване, за социален контакт между хората, която не е характерна за другия вид танци. Включително дори поради самия факт, че физическата близост в аржентинско танго е максимална. Значи допира е много плътен и когато се прегърнеш с партньора, просто той става като на длан. Усеща се дишането, развълнуван ли е, не е ли, стои ли на краката си. Дори почти в буквалния смисъл може да се разбере за какво мисли в момента. Много интересно, много интересно преживяване. Разбира се, всеки контакт с другия пол носи някакъв оттенък на еротика, но не е това момента, който обикновено грабва хората. Истинският магнетизъм, според мен, се състои в това, че двойката се обединява в името на нещо много красиво, нещо много хубаво да се случи, за разлика от обединяванията в ежедневието, където обикновено ние се събираме с някой, винаги имам едно на ум, дали ще има някаква полза от това, дали нещо има за мене там, някаква далавера, докато в тангото няма никаква далавера. Отивам и, както се казва по разбиранията съвременните, съм на загуба. Единственото удоволствие е едно приятно преживяване, едно съвместно събитие с един човек, в който участваме абсолютно наравно и си сътрудничаме на 100%. Значи, когато няма такова сътрудничество, просто тангото не може да се получи. И по принцип сътрудничеството в днешно време е много рядко срещано явление в ежедневието. Обикновено наблягаме на индивидуалното. Егото е много важен момент. Нали? И всеки се грижи за себе си. Докато в този танц, за да се получи, аз трябва да извадя фокуса от себе си и да го вкарам в другия човек. Това важи съответно и за дамата. Тя не може да мисли за себе си и да танцува танго. Не е възможно. И оказва се, че това е труден момент за съвременния човек. Да се хвана с някой и да мисля за него. Не да се хвана и да мисля за себе си как да се уредя. И може би това е по-трудният момент, особено в началото, защото уроците за начинаещи са доста
Ако някой ги наблюдава отстрани, ще каже, е гад и скуката. Ами то нищо не се случва. Ами да, нищо не се случва, защото ние просто ходим от единия крак на другия. И когато човек ходи сам, това не е никакъв проблем, но когато се събереш с другия, тогава стават проблемите. То е точно както и в живота. Докато съм сам, всичко ми е наред. Събера ли се с другия, изведнъж става трудно. И осъзнаването, че дори една единствена крачка да направиш наистина заедно с другия човек, изисква голямо усилие, изисква голяма жертва в кавички, отнема доста време. И понеже тялото е свикнало е някакси да стои изолирано в ежедневието, този допир с другия човек не е нещо, което ние ежедневно реализираме. Може би така в преди години, като че ли общуването, хората си бяха някак по-близки. Сега дистанцията вече е нещо, което е естествено на дневен ред. Нали, станахме и по-европейци и тази дистанцираност между хората оказва също своето влияние и преодоляването на този рефлекс да поддържам дистанция към другите хора е така доста труден момент. Иначе техническото събитие на стъпването от единия крак на другия само по себе си не е никакъв проблем. И всъщност първоначалните трудности обикновено са свързани с това психологическо преодоляване на тази бариера, която обществото ни налага все повече. В уроците се започва с много елементарни движения и посоката е такава, каквато е в обучението на какъвто и да е чущ език. Значи, ние трябва да се научим на азбуката, някакви основни правила на граматиката, някакви препинателни знаци, след което започваме да си пишеме думички, от думичките ги свързваме, правиме изречения, докато човек започне да пише своите разкази. Това, което определя събитието в танго е винаги стремежа към импровизация на фона на музиката, която тече. Много е трудно да се придържам към заучени осморки, защото човекът, с който съм се хванал, може изобщо да не ги знае конкретно тези комбинации или конкретно тези фигури. И аз просто трябва с моето поведение да го накарам да ги направи. Не да го принудя, а просто да покажа с поведение на тялото си какво би трябвало да се случи в танца. Това е доста труден процес и изисква много време, изисква много умения и много добро боравене с собствената си енергия. И разбира се, предизвикателство и за партньора, не само за мене, като в случая кавалерът винаги е водещ, а дамата следва и това е на 100% в танго, защото много често се казва, ами да, той в другите танци има водене и следване и това е така, и там се води и се следва, но разликата е огромна в степента, до която водиме и следваме. Значи при нас е наистина на 100%, докато водене изследване, преценено от нашата гледна точка спрямо другите танци, е доста повърхностно или много от нещата там стават заучени предварително. Има конкретни ситуации, в които се реагира по еднотипен начин. Докато при нас и импровизацията е водеща. Да се научи човек да импровизира в един език означава много добро владеене на този език. Иначе заучаването на няколко фрази не е никакъв проблем, но истинското общуване с езика на танго
изисква доста усилие и е определено един от най-трудните танци. Самото танго в продължение на почти 150 години към днешна дата е в едно постоянно развитие. И можем да кажем, че ако аз съм в състояние с моето поведение да накарам дамата да направи нещо, то е танго. Значи без дори да сме го учили изобщо преди това, което отваря страшно много врати и изисква страшно много време поради богатството на елементите и движенията, които мога да използвам. Не знам кой точно беше изчислил, че са необходими около 250 години, за да може една двойка да мине през всички възможни комбинации, които предоставят този начин на общуване, което означава, че в рамките на един човешки живот никой не е в състояние да обхване и да мине дори еднократно през всяка възможна комбинация или фигура. Значи, повтарям, тези 250 години са изчислени на базата на 24 часа ежедневно занимание с танго, т.е. не се включва спане и време за ядене и за някакви други нужди, а 24 часа ежедневно само танго. Което означава, че дори най-големите майстори, които всички така гледаме, аз включително с широко отворени очи, се учат до последно и това е факт. Аз съм взимал уроци с едни от най-известните имена и към момента и знам, че те ежедневно работят и поддържат формата си и експериментират и търсят нови пътища и занимават се с танго с такава интензивност и с такова усърдие, човек може да каже, че те са някакви начинаещи, които сега влизат и просто са жадни, за да наваксат това знание. Това го казвам не за да откажа някой потенциални ученици, но по-скоро аз би ги мотивирал, може би, по този начин, защото това богатство, което предоставя този танц, то е несравнимо. Ако вземем един... Български народни танци също са доста сложни, но всеки за себе си е ограничен в някакъв брой фигури. Няма значение колко е сложен един танц, обикновено той има някаква изчерпаемост. Примерно 15 фигури и с това ми се изчерпва сиртакито, примерно. И след това, това е. Докато съм жив, тези фигури, това ми е хорото там. Докато в танго не е така, мога всеки ден на една и съща мелодия с един и същи партньор да не повторя нито една стъпка. И това звучи много така... може би преувеличено за някой, но е факт и всеки, който се е докоснал и е започнал да се занимава с танго, го установява много бързо. За масата от хора това е мотивиращо, но има и доста, които така просто се отказват. Щом не може да се научи, няма какво да се занимавам с него. Това е вече въпрос на гледна точка. В разбирането за танго би трябвало човек да разполага с един минимум знание, поне за да може да отличи две основни направления. Едното е това, което наричаме сценично танго или танго ешенарио, което се случва на сцената и което се танцува пред публика, където целта е да се впечатлят зрителите. И другото танго, което е първоисточника, това е така нареченото социално танго, днес се използва терминът танго де салон, с което ние общуваме и
което обикновено е целта на обучение в школите, защото масата от хора няма за цел да присъства на сцената. Тук имаме един малък елемент на противоречие, защото това, което виждаме на сцената и това, което наблюдаваме по спектакли или в изпълнение на много добри танцьори, така грабва окото и когато човек не е запознат с танго, става впечатление, че това е танго и отивайки на първите уроци, едва ли не очаква точно ето такива неща да започнат да му преподават и да го учат. Това е невъзможно по простата причина, че за да се стигне до там, човек трябва да извърви дълъг път. Принципа и на двата вида, и на двете основни направления, един и същ, може би добър паралел може да се направи с ски спорта. Едно е да ходя един път в седмицата или през уикенда, да се изпързалям така един-два пъти на пистата и друго е да се подготвям за участие в Световната купа по ски. В двата случая са ми нужни ски, сняг и се занимавам с техника, която така в общи линии е аналогична, но интензивността, физическата ми подготвеност, амплитудите, с които се правят нещата, просто са несравними. По същия начин се различават и сценичното и социалното танго. Мисля, че това, което прави тангото така популярно, е и едното и другото, защото то е много, много интерактивно. Тоест, човек трябва да участва в него, за да може истински да го разбере. И тогава, когато отида на концерт или наблюдавам някои от световно известните и много добри двойки, аз съм наясно вече с трудностите, които те е трябвало да преодолеят. И знам, че за те 2-3 минути на сцената, които аз виждам, стоят често месеци, в повече случаи дори години работа, за да могат те 3 минути на сцената да изглеждат по този начин. Този аспект в България съм работил с трупата на Нешка Робева, където успяхме преди няколко години да направим един много сериозен спектакъл, в който имаше може би над 50% танго. Беше една много хубава история. Този спектакъл също се разходи по света, в няколко европейски столици. Беше показан, доколкото си спомним, и пред едно от събранията на Организацията на Обединените нации. И до ден днешен, макар и непоследователно, но работиме с тях. Трудно се поддържа форма в танго, защото то е много специфично по отношение на техниката и представата за танц, която имаме по принцип от другите танци, които познаваме, почти не се покрива с това, което е танго, защото танца се случва при участие на двама души едновременно в един и същи момент, докато повечето други танци, които наблюдаваме и се случват, всеки от артистите или от танцьорите танцува себе си за себе си в някаква организирана хореография с останалите на сцената. Това така звучи малко объркано като обяснение, но събитието на танца между двамата в един и същ едновременен момент без предварително отиграване е доста трудно. Дори когато се отиграе по конкретна хореография, за да се постави на сцена, изисква наистина на 100% участие и воденето и следването не отпадат
поради факта, че вече знаеме какво следва и знаеме какво се прави, защото тогава движенията изглеждат много кухи, те стават празни. Получава се една гимнастическо-балетна композиция, която просто стои много изкуствено. А танго, същността на танго е тази връзка, която е в двойката, оттам идва и корена на думата танго. Тангенциална го знаем и ние на български, допирателна. Значи трябва да има допир, трябва да има усещане между двамата, за да може да се реализира това движение. Този процес на обучение е доста дълъг. Той изисква много концентрация, изисква много повече време, отколкото за учаване на някакви обикновени стъпки, на някаква обикновена осморка, която аз просто след това отивам и си я повтарям. За съжаление, това ще да е много лесен начин. И така хубаво е да знаят тези, които се захващат с танго, че може би ще са им нужни години. Дамата обикновено в рамките на около една година може така да почне да се движи доста грамотно, за кавалерът дори и повечко. А истинското навлизане в танго определено иска повече от година-две и то така регулярно, постоянно присъствие и в музиката, и в настроението, в този начин на мислене, в тази ориентация по принцип, тази ориентация на сътрудничество с другия човек. Бяхте с нас, останете с програмата на HD Sofia TV. До следващия път!